Добър вечер! Вие сте с новините на TVN Шумен. Ето и по-важното от деня. Започнаха проявите за деня на Шумен. На 20 май ще бъдат изборите за ректор на ВТУ. Близо 1,5 милиона или 21% българи живеят в материални лишения. Това показват данни от анализ на Евростат за стандарта на живот в Европейския съюз. Най-висок дял на хора, които са били изложени на материални лишения у нас, е регистриран сред възрастното население над 65 години. Близо 50%. Средната брутна заплата в Шуменско, според данните на Статистическото бюро, е 940 лева. Въпреки това, тя е по-ниска от средната за страната, която е 1200 лева. Според Националния статистически институт, една трета от доходите си българинът дава за храна. Голям е процентът и на разходите по жилища. Най-вероятно към 4 до 500 лева за цяло семейство. Някъде около 70 лева за ток, 20-25 за вода, качата и като турих някои други разходи за лекарството, но и дига са. Ами сега аз не мога да кажа колко трябва да бъде заплатата, ама на човек трябва да му остава от всичките разходи, трябва да му остават 200-300 лева, нали говоря за обикновените. 200-300 лева джобни пари или да, малко да спести за къща, за той. Това, според Ахмед, може да се случи в Англия, там, където той вече живее със семейството си. Някъде към 700 за трима. Заплатата е никакъв, защото работя от чужбина и с тази заплата няма да стане към 650 или 700. Настрани нищо не остава. Щом ако работя в тук България, не мога да направя тези неща. Не мога да я позволявам. Да кажем, сега да ходим някъде на почивка или да вземем хубава дрехи, нещо. Такива разни работи. Там заплатата, която се взима с вашата работа, за какво стига? За всичко. Може да се позволявам всичко. Може да се взема къща, да кажем. Ако спестя за година и нещо, може да се взема къща. Нали? Най-малко средства в България се отделят за свободно време и отдих, както и за облекла и обувки. Средно по 4%, сочат данните на Националния статистически институт. С възраждане на щафетата за Шумен започнаха майските празници в града. Кулминацията е на 11 май, когато се чества и деня на Шумен. Подобна общоградска щафета за последно е провеждана през 1988 година. В първото издание, след това 30 годишно прекъсване, застанаха над 200 деца от шуменските училища. Помниш ли? Отбора на училище Васил Левски избра Джан за последният 8-ми пост. Не, не, така ще бъде Глухов и Джан остава 8-ми пост. В крайна сметка на теб може би се пада най-тежкото. Как се оказа, как се подготви за това? Тренирам футбол и така. Доста отдавна време. Какво предпочиташ ти да си първи, последен пост? Няма значение, важното е, че участвам. Не така. Да, и победа. След състезанието, програмата на майските празници включваше и поднасяне на венци и цветя пред паметника на загиналите във войните шуменци. Поводът Денят на Европа и победата над фашизма. Светът се отдъхва от ужасите на войната, от терора, от все още димящите камери на Матхаузен, Дахау, Освенцем и Бухенвалд. Заслугата за това се пада на всички страни и армии, воювали срещу нацистка Германия. Ние и бъдните поколения никога не бива да забравяме онзи ден, когато надземното кълбо надвисат облаците на войната. В деня на Шумен, 11 май, ще се проведе тържествена сесия на Общинския съвет. На нея ще бъдат наградени носителите на наградата на Шумен в сферата на културата, ще бъде връчено и званието почетен гражданин на Шумен на Нико Майеров и Иван Лечев. 1700 ученици в Русе се явиха днес на първата мини-матура, която бе по български език и литература за четвъртокласниците. Външното оценяване започна в 10 сутринта и продължи един астрономически час. Тестът, който четвъртокласниците решаваха, се състоеше от две задачи – диктовка и текст разбиране с 11 въпроса към него. Учениците са поставени в равни условия, оценяване са обективно, с точки – така че субективният фактор е избегнат максимално, тъй като и писмените им работи се проверяват не от техните учители, а от други колеги. И по този начин се измерват очакваните и реалните резултати, които постигат на изпита.
На мълчуганите им предстоят още матури по математика, човек и общество и човек и природа. Резултатите се измерят в точки, като максималният брой е 20. Притеснявам се, разбира се. Еми, кой да не се притеснява за външното оценяване? Да, много се притеснявам. Еми, добре, тя госпожата постоянно ми даваше много контрол, ни постоянно затрупваше и събота и неделя имахме супер много домашни. А родителите смятат, че въпреки, че има полза от външното оценяване, то може да създаде напрежение, с което малките деца трудно се справят. Гледна точка на родителя, вероятно водещата страна на националното външно оценяване е напрежението, което създава. От гледна точка обаче на специалист мога да кажа, че външното оценяване дава една равносметка. Когато обаче има фрапантна разлика между външното оценяване и текущите оценки през годината, тогава нещо не е окей. Целта на националното външно оценяване е да се направи анализ на образователния процес и да се измерят индивидуалните постижения на учениците по различните предмети. Днес русенци се събраха пред паметника на съветския войн, за да отпразнуват Деня на победата. На 9 май 1945 година нацистка Германия капитулира пред силите на Съветския съюз. От тогава този ден у нас се отбелязва тържествено, като се поднасят цветя и венци за загиналите български и съветски войници. Милиони хора по света губят живота си, борейки се за свободата на Европа. 74 години по-късно ветерани разказват спомените си от войната. Аз бях най-малката на 17 години и половина. Първото ми каляване беше в Харкан, железния полк на Силистра. Ако знаете как бяха по земята мъртви, не само да ги прибереш ранени, мъртви като боболечки по земята. Кого да прибереш, кого да оставиш? Нещо страшно е. Войната е страшно нещо. Стигнахме до Прищина, горе в Аркана, да можем да отприщим тази завързах за бойовете, но докато стигнем до там, те го отприщиха и стояхме тридина там, спахме от снега, по снега отдолу и навърнаха обратно. В края на войната българи и руснаци заедно разгромяват нацистки отряди на унгарска територия. Бащата на Наталия е бил един от тези войници. Днешният ден, 9 май, обединява ни. Символ Георгиевската лентичка. Нека да ни обединява наша обща памет. Защото докато ние живите помним за подвига на загиналите или участвали, ще има и този ден, ще има бъдеще и няма да има фашизм. Но у нас больше всех веры в завтрашний день. Русия отбеляза 74-та годишнина от победата в Великата отечествена война. В столицата Москва и в още ред други градове на страната са организирани големи военни паради. Вижте повече от атмосферата. Говорит и показывает Москва. Слушайте и смотрите Красную площадь. Во знаменование 74-й годовщины победы в Великой Отечественной войне парад победы! На Червения площад дефилираха хиляди войници и стотици единици бойна техника. На 13 000 военни и близо 140 бойни машини преминаха в тържествен марш. Тази година заради времето в парада не се включиха самолети и хеликоптери. Зрителите можеха да видят най-новите разработки на руската военна промишленост. В речта си Владимир Путин заяви, че Русия прави всичко необходимо, за да се осигури най-високо ниво боеготовност и отбранителен потенциал, както и че страната е отворена за сътрудничество в борбата срещу тероризма, неонацизма и екстремизма.
Общото събрание на Великотърновския университет ще успее да проведе избори за ректор на 20 май. Това съобщиха от инициативния комитет, който вчера организира вот за членове на нов студентски съвет. 59 души от всички факултети бяха избрани да представляват студентите и докторантите в Общото събрание, като всички те ще имат право да гласуват и за ректор. Без нарушения са преминали изборите за членове на нов студентски съвет. От 10 000 студенти обаче гласа си са дали малко над 400 души. Студенти са 10 000 в университета. Така че дали 600 или 400, дали 600 човека или 400, дали все процента е малък като избирателна активност за университета. Имало избор, където са гласували много по-малко хора. В същото време продължава и проверката от Министерството на образованието, която трябва да излезе с решение дали организираните студентски избори действително са легитимни. Предоставили сме им всички документи на инициативния комитет. Предоставяме преписката между ЦИК и студентския съвет и студентска избирателна комисия, които не произведоха изборите. Според закона за висшето образование обаче избори могат да бъдат свиквани само от ръководството на студентски съвет, а председателят Иван Маринов и този на студентската избирателна комисия Димитър Димитров бяха освободени от университета с ректорска заповед. Сега още информация от Кристина Борисова и Уебзона. Здравейте от Уебзона в Деня на Европа, посветен на мира и обединението на европейските народи и раждането на първообраза на Европейския съюз. Докато съм тук, нека заедно разгледаме любопитните новини от интернет. Интересна перспектива за добив на суров нефт разкриват учени от Университета на Торонто и Техническия университет в Карлсруе. Те предлагат създаване на синтетично гориво от разтворения във въздуха уловен и преобразуван въглероден диоксид. Учените наричат своя продукт нефт от въздуха или нефт от тълпата. Идеята е да създадат системи за разпределен добив на въглероден диоксид на базата на мрежите за въздушна вентилация и климатиците, които ще бъдат свързани с слънчевите панели. Например, в Германия за добив на синтетично гориво, еквивалентно на 30% от потребностите на страната от керосин или на 8% от нуждите от дизелово гориво, ще са достатъчни 25 000 супермаркета от трите най-големи търговски мрежи. Така се цели предотвратяване на ефекта на глобалното затопляне. И като спомена Германия, трябва да ви уведомя, че страната заедно с Франция се договориха да инвестират милиарди евро в общ проект за електромобилност. И по-точно, в производството на батерии за електромобили. Европейски консорциум за мощност и квалифицирани работници ще се конкурира с американските технологични гиганти и все по-развиващите се азиатски компании. Електромобилността е един от най-бързо развиващите се сектори. Според френския министър на економиката, само в първата фаза на този процес ще бъдат инвестирани между 5 и 6 милиарда евро. Германският му колега Алтмайер напомни, че електромобилите напълно ще преобърнат веригата за създаване на стойност в автомобилостроенето, а през следващите месеци ще бъде открит пилотен завод във Франция, както и два производствени завода, отново във Франция и Германия. Амстердам също не остава назад. От до година там няма да се допускат дизелови автомобили, произведени преди 2005 година. Това е първата крачка за реализиране на решението на общината до 2030 напълно да се затвори градът за коли и мотори с горива от петрол. Програмата е част от политиката за почистване на въздуха, който е толкова мръсен, че според властите съкращава очакваната продължителност на живота на местните жители с една година. Автобуси на обществения и частния транспорт, които изхвърлят вредни газове, няма да се допускат в центъра от 2022. До 2025 ограничението ще се разшири върху увеселителните корабчета в каналите и мотопедите. А до 2030 целият район, в който има сгради, трябва да стане зона, в която транспортните средства не отделят парникови газове. Като се замисля, може би е най-добре да си имаш собствен остров.
и сам да определяш правилата. Добре звучи, нали? И дори ще ви кажа как да си го спечелите. Организаторите на игрите Паво Нурми в Турко за втора поредна година дават остров за рекорд в хвърленето на копие. Върховото постижение на Финландия в дисциплината е 93 метра и 9 см и е поставено от Аки Първаянен в Куортане на 26 юни 99-та. Състезанието ще се проведе на 11 юни и е част от веригата на Международната асоциация на лекоатлетическите федерации Световно предизвикателство. В надпреварата на финландска земя ще се включат множество олимпийски, европейски и световни шампиони, като Томас Рьолер, Йохан Евстетер, Кешан Лолакт, Анти Русканени и други. За това ви трябва здрава подготовка, ако ще участвате. С последната новина ще ви напомня отрано за уикенда. Нали споменах за остров и се сетих за почивка. Сега ще ви ориентирам коя е страната с най-много почивни дни. Това е Бахрейн. Малка островна държава в Персийския залив застава на първо място по брой дни платен отпуск. Тя дава на своите 1 400 000 жители цели 49 почивни дни, за които те получават възнаграждение. Рекордният им брой се дължи на комбинацията от 30 дни годишен платен отпуск и 19 публични празника. Това е най-големият брой платени почивни дни според доклад на политиките на общо 196 страни. Явно е само мит, че в България почиваме най-много. Нека завършим обаче с усмивка, защото оптимистът се смее, за да забрави, а песимистът забравя да се смее. Вие бъдете оптимисти и заповядайте в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България за още интересни новини. Желая ви приятна Чао! Това беше по-важното от деня. Вашите новини и видеоклипове може да изпращате на сайта tvn.bg. След новините останете с прогнозата за времето. От мен хубава вечер! We'll be right back.